така, на центъра сме на Разлог. Дългоочакваното събитие започва още от тази вечер. Аз съм Емилия Павлова от Национална телевизия България 24. До мен е доцент Гаров, който е директор на фестивала. Здравейте, изключително ми е драго да бъдем на вашето събитие, но аз искам да ви попитам какво е да направите това, да съберете толкова много състави от цялата страна с идеята да издигнем в култ българското хоро. Не издигаме в култ нищо. Моята идея е просто хората да поиграят хоро, поне да се опитаме да поиграят хоро така, както са го играли нашите прабаби и прадядовци. Тоест, мечтата ми е била винаги да пренеса атмосферата на старото мегданско веселие в днешни времена, доколкото аз, разбира се, познавам това, доколкото разбирам от това, и хората да се усетят в една атмосфера, която може би е близка до едно по-далечно минало. Последък българина иска да почувства своите корени, да се върне и да усети силата на българския род. Това случайно ли е? Как не смятате? Според мен не само българина, всеки човек иска да усети своите корени, защото когато познаваш корените си, се чувстваш по-стабилен на земята. И ние напоследък градим света си като българи, въпреки глобалния свят. И колкото глобалният свят става по-широк, толкова ние българите искаме да усещаме корените си, да имаме своята идентичност и да бъдем разпознаваеми в този глобален свят и да бъдем нацията, която има някакво значение. Българското хоро няма аналог в световното танцово изкуство. Казват също така, че когато се хванем ръка за ръка, се култивира някаква неимоверно силна енергия. И това ни отличава от всички останали. Така ли е? Абсолютно съм убеден в това нещо. Естествено, че когато толкова много хора с цялата си душа и сърце танцуват, и те са заедно, и са вплетени в една истинска плетеница, енергията е мощна. Невероятно. Вие ще усетите тези дни колко много положителна енергия ще има наоколо. И най-важното, комплименти, за което виждаме, че много млади хора има. А това е много важно, защото младите хора са тези, които ще възприемат нашите традиции и ще ги продължат към бъдещето. Може би това със сигурност не е моя заслуга. Това е заслуга на времето. Заслугата е тази, за която преди малко си говорихме. Заслугата за любовта и стремежа към корена. Защото наистина съвременният човек и младият съвременен човек е осъзнал, че колкото повече познаваш корена си, толкова по-здраво си стъпил на земята и стоиш в днешния свят по-спокойно. Ние също виждаме, че все повече млади хора се ориентират и към специалности хореография, и към това да танцуват български народни танци, така че комплименти за това, което правите, защото това е такова вълнение да бъдем тук и не само ние. Аз мисля, че нашите зрители поне малко ще усетят настроението, вълнението и енергията, която тук се събира много вече. Много се надявам за това, много се надявам. Аз и моите приятели, с които организираме това събитие, община Разлог, читалище 15 септември 1903, град Разлог,
а всички така имаме стремежа и желанието всичко да бъде перфектно и хората наистина по най-добрия начин да се забавляват и да остане в техните сърца и души споменът за хорото на Мегдана в Разлог, за хорото на Армане Стъпане. Страхотно! Чакаме с нетърпение наистина утрешния ден, който започва от тази вечер, между другото, и да се хванем на хорото и да бъдем българи, да бъдем горди българи, да предадем тази неимоверна енергия на всички, защото България е толкова малка, колкото една човешка длан, както е казано, но тя е много богата със своите традиции и мисля, че тук ще видим много носители на българска традиция. Да, бъдете сигурни в това. Вие ще видите. В неделя можем да говорим пак. Добре, добре, с удоволствие. На добър час. Благодаря. На тази годишното издание. Благодаря. На фестивал.
червени. Напред върви бяла рада, ни белило, ни червило. Ни белило, ни червило, от всичките най-хубава.